Значи това е пробата. Друга е проба. Да. Изцяло пробата. Какво да продължите просто? Да. Да правим оранжевия кет. Да убия. Аз говоря с котките. Да, внимай с какви глупости ще кажеш да те завежи болницата с драстични. Не. Казахме много неща. Много неща, които няма да забравя. Може да ти казва някакви обидни неща. Не знам. Ема ти нещо чела ли си? Да. 4. Лол, аз съм чел и 10 на моята книга. Бай. Ема, чувай ме, тя каза мама. Да.